Маратонките, ей! Маратонките казах. Слушаш ли ме, какво ти говоря, бе? Да, ми това е. Много си хитър, бе. Голям кръст ли си бил, бе? Казвам аз на тебе, бе. Я оставете, момент. Шеф, това. Я, Иво, има ли ти нещо? Обяснявам, като видя такива работи. Да, супер си, направо като го поръчка да вдигнеш гащичките на сина си. Стига, че както те бяха насвили, ето и кръв имаш. Чакайте. Нещо да се подаде. Помпай! Дай, още! Оп! Пускай! И за какво беше всичко това, ако смея да попитам, разбира се? За гаджета, маратонки... Ежедневия, фадър! Значи иска да ти вземат и гаджето, и маратонките наведнъж. Е, да, обаче първото ми е скъпо, защото съм си го извоювал сам. А второто ми е ценно, защото ти си ми го подарил. Коментар? Без коментар. Само дето ми няма ключ 14. Явиш отзад. Трето. Какво трето? Директорката те вика. Що не каза веднага? Щяхме да се отбием пътю. Еми, защото трябва да те пазим от психическо натоварване, татенце. Негативните емоции ще ти изядат позитивната психическа енергия. Цитирам Живко Сик. Знам го. Познавам го. Майка ти. Затова ти поднасям информацията на порции. Ясно. Та, каква каша си забъркал, бе, сине? Тъпа. Не можеш ли така да бъдеш по-конкретен? Подправка на документи. Какво? Подправих една оценка в един учителски бележник, а после случайно дневникът се изгуби и нямаш как да се свери. Е, браво. Измийте си ръцете! Мити са... Маман? Да? Имаме си престъпник. Какво? Еми свил дневника. Хайде, то дневници се крадат всеки ден и е недоказуемо, ама да подправиш бележка в учителския бележник, това вече е нахалство. Наглост е. И глупост дори. И сега какво? Ще ни наказват, викат ме утре в училище. Правиш, бе, моето момче? Ами, извиках я спешно по телефона. Как я извик? Много просто. Извикал е някой друг. Супер спешно. И този друг е от друго училище, нали? Не. През това време, докато се върне в класа, оп, готово, схемата е ясна. Нещо да бъркам? Не, точно си. И понеже са те видяли всичките, ще те предали. Е... Не съм всички, но всъщност само един не ме предава. Един или една. Ти много ги разбираш те неща, бе, тате. Добре, бе, моето момче, края на срока е, трябва ти шестица, това го разбирам. Стегни се и изкарай. Аз за мене съм си изкарал, обаче... Какво? Еми, шестицата не беше необходима на мен. А, така. На кого? На едно момиче. После иди да кажеш, че няма генна заложба. Има. Има характери, има и над. Да. Аз съм момче, леле, колко е сложно.
Давай! Давай! Скочи марадонките, брат! Абе, вие вместо да ми се скарате, да ме набиете дори. Баща ти е по възпитанието. Ей! Да, знам. Някой ден. Знаеш ти. Фадър, какви биха тези шарени думички там за маратонките, брат? Отрицателната песничка. Забравил съм я вече. Има една думичка няма. Ние сме в нея и тя е в нас. Не сме на татко и мама. Ти си си ти и аз си ти аз. Няма, няма гена за ложба. Има характери, има и нам. Аз съм момче. Леле, колко е сложно. Давай скочи. Давай скочи. Маратонките, брат. Ооое. Маратонките, брат. Ооое. Какво стана с песничката? Изпяхме под един прозорец. И защо под прозорец? Защото тя беше болна. Коя тя? Мила! Мила! Аре пак да! Мила! Целият Бански окръг е на гости! Айде, започваме лечение! Що не чух на баба ценния съвет и с тебе с Кришум ядо сладолет и сега на двора вместо штур купон пухвам си от скука, пия чай с лимон. И ти ще откарал цялата тумба под този прозорец? Да. Леле, каква идея? Продения? Влачи. Аз съм. Ти си го. А ти си болна. Знаеш ли какво е шумотевица ще се вдигне? Къде? У вас? И у нас, и у блока. Ужас. Тръпки е в убиват. Престани. То бе, притеснай съм. Можете по рецията от дом съвет. Понтирай се, ти обаче не си на мое място. Кога на твое, ще я да отворя. Май вече ти злодият. Моля? Що ли изприпкиш и да отвориш вратичката? Убий ги с презрение. На място. Ти това го можеш. Защо ти е дава? Една жвънка да ти жвънка. И болното от теб е вънка. Много е сладко. Ти пък. Какво толкова? Детска му работа. Как може да изтърсиш такава глупост? Ми такава е. Ти не разбираш ли, че... И какво като разбирам? Ми, че това... Че той... Добре, да е, не съм толкова глупова, обаче не по този начин. А по кой? Не мисли си, какво не искам да се случва такова нещо? На никой. Всички да ти дивеят. Точно така, дивеят. Ти го каза. Добре, да, ама това е той. Различен, обичай, промей го. Бубе. Признай си просто, че това ти харесва и толкова. Колко е
дължината на МН, Ралица? Дължината на МН е... Е? Не гледай Калина, гледай чертежа. Дължината на МН... Дължината на МН е 13. Браво. Дай решението. Тишина! Не подсказвайте. Браво! Много хубаво. Давате хубав пример на другарите си. Сядайте. И така, колко е дълга МН? Другите да решат в тетрадките. Ами... Хайде! Върни се напред. Построяваме... Какво построяваме? Построяваме височината. CH1. И тогава... И? И? Саиво. Калина, не, гледай си в тетрадката. Не, построяваме медианата. Добре. И... Благодаря за звънчето. И? Мила. Стефане, виждам те! Плюс C да е върху. Добре. Две. И то от своя страна е равно на... На какво? На AB. Добре. Плюс CD върху... Върху колко? Върху две. И тогава се получава... Казва се жвънка. И какво още те чака? Тогава... Дай ми. Аз ще му я предам за по-удобно. Заповядай, Ромео. Благодаря. Тихо! Аз пък ще я прочита. За по-удобно. Ти си от... Тихо! Сядай, Ралица, 3. Съгласна съм с теб, мила. Браво. Аз обаче не отричам. Това ми не сгорява. Тихо! Ще видим кой ще се смее последен на класното. От него ви зависи оценката за срока и за годината. Мама, да ти помогна нещо? Ау, каква грижа? Например, да измия чините. Ясно и прозрачно. Да замажем и чиниите и положението. Така? И това си е стратегия за твоето физическо оцеляване и съхранение. Моля, моля. Както твърдят осведомени, жената била човек. Уважаеми стратего, за теб стратегически по-правилно е да изчезнеш от тук. Климата става неблагоприятен. Ага. Аз изчезвам от тази географска ширина. Виж, мамо, не се впряви. Ами ако те изключат? Те не изключват за такива неща. Извинявай, обаче приятелите ме чакат. Добре, бягай. Айде, чао. Чао. Видя ли аз ти казах? Няма се притесняваш. Ага, на свинчезниче. Абе, дай ми го, бе! Какво става, бе, момчета? Иди да те промие лекарката. Какво ти е на ръката? Нищо няма. Ще се прибиете. Ама са ни хубави момичетата, нали? Айде, бе. Къде ми така? Няма го. Какво стара? Нищо. Биха ли те? Не, те не ме бият за такива неща. Тебе за едно звуче щяха да те пребият. Аз не за него. Нали чу? Момичетата са ни хубави.
Така боли ли? Не, не, нищо няма остави. Нищо няма, само изкълча. Бубе, кърпичка ли търсиш? Аз имам. Дай си ръката. Абе, не ме закача. Бубе. Бубе си е бубе. Митака. Не питай. Момчета. Хайде да вървим. Голяма работа. Ползвам иконен път, не можах да измисля. Може би, ако си го начертаеш предварително. Страхотна идея. Значи, тръгваме от 118-то през Триумфалната арка, Тауър Бридж, Червения площад, улица Челшеско, през Верона до взаимо 21. Ама да не кажеш нещо после. Ти си бил много луд, бе. Мога да бъде много повод. Ей! А, да, нали щяхме да ходим на особен урок. Той не е ли забранен за ученици? И какво като е забранен? Нали ти казах, бола си е бола. А, чакай. Не, аз черпя. Ти къде трябва? Пет пред киното. Това е абсолютно твой кавях. Да, обаче за момента. След 10 години тя ще е на цели 35. Да, обаче в този миг те... Мигове, иллюзии. Та те нямат бъдеще. Добре, не можеш ли си представиш, че в целия живот може да не ми се случат повече такива чувства? А, чувства. Е, да си пробуза ли тогава шанс? Е, хората се различават от животните по това, че могат да контролират чувствата си. Тогава това не се чувства. За мен чувството е нещо истинско, спонтанно, неумислено. Точно така, необмислено. Затова естествено стигнаха до раздяла.
Дали естествено, може да спорим. Е, ще спорим? Не. Алло, остане? Тя е невъзможна. Пълна глупост да се откаже този с колата. Какво? Да. От този, който е нещо, който е постигнал много в живота. И тя да тръгне с един хлопак. Не. Аз не бих го направила. Наистина ли? Мила, пунктираш ме. Не, сериозно съм. Огледай се на време и след стоблаците. Чието подножи можеш да ме чакаш ти? Защо не? Да, бе, накака бомбончета. Това не си ти, всичко това е много възрастно. Ти вземи да повъзрастнеш. Виж на колко години си, предстои ти кандидатстване. Не, на мен не ми предстои. Аз няма да кандидатствам. Аз пък ще се скъсам, но ще вляз. На всяка цена. Браво. Като на комсомолско събрание. А ти имаш ли представа изобщо какво искаш? Да, искам да си просто аз. Да харесвам това, което ще правя и да обичам. Може би теб. Ах, че поетично. Да мислиш като баба си. Кой си ти, че да ми определяш? Всъщност ти. Точно така. Ти си никой. Писна. Здрасти, Ив. Извинявай, че не можах дома. Е, по толкова си ми ясно. Че си ми мрачен. Глупости. Качи ти 100 км. Здрасти, Бурен. Здрасти. Малко буренос на облаче. Идва и отминава. Особено и уроци, а? Ого, ви от кога полисти за уроците почнете да говорите? От днес. Момичета! Добре. Стефане, виждам те! Този път няма да стане. Любомира на катедрата. Дай ми го. За подсказване пише единица. Това го прегледай още веднъж. Тихо. Виждам. Край. Предавайте си работа. Айде, момичета. Хайде. Хайде. Давай. Стига. Мила. Имахте достатъчно време. Няма да плачеш. Да, бе, няма да плача. Мен тащица ми трябва. Еми ще изпита пак. Да, ще ми изпита каквато излобни, както ме мрази. Тя всички ни мрази. Няма да ми плачеш сега. Много успех, не мисля. Ако обичаш. И това. И това. И това. Айде. Айде, Ромео. Тя си плакала. Прави всичко. Чуваш ли ме? Това трябва да бъде ред и дисциплина. Добре, нека да има ред и дисциплина. Никой не спори за това. Но просто цялата съвременна педагогика е подчинена вече на нещо друго. Трябва да се гледа тая душевност на децата. Каква душевност? Когато ви смеяте в лицето, каква е душевност? Но те са все пак деца. Трябва да се съобразяваме с това. Те растат пред нашите очи. Дай дневник. Нека да извада тетрадките. Така. Е, това е. Бува си е бува. Добри прави си, Янка. Това смееш ми страхотно. Съедно, че тя ги е писал. А това с тръва на крака, ще го обясниш.
Ами... Ми ми се не губят. Все едно е мислила, че не ги е решила правилно и нали се бори за шестица. Добре, Диво, не е ли опасно? Не, защото ти си игра. Не казвай дори да не е. Ясно? Май на теб не ти е ясно какво рискуваш. Аз няма да кандидатствам, така че училище много. Оставаш и някой да заслужава всичко това. Аз? А и за купона не се притеснявай. Бобе, казва ли ти някой, че си голяма работа? Yeah.
Смилейки. Направи всичко. Дора. Някой не те видял? Не, никой. Сигурен ли си? Сигурен съм. Я се виж. Аре, колко съм? Давай, слава всичко тук. Здравката къде е? Същи знам. И какво става, разказвай? Letters I've written. Шкафа на Толя, бе, посей. Не да знаеш, в учителска да става. Тук купона пече. Добре ли? Да, всички са тук. Аз умирам от страх. Какво? Ще спори ли? Толкова беше! Какво толкова? Айде, прави! О, знам какво ми харесва! Буба, чао! Айде, айде, не уйдиме! Айде, айде! Thank you.
Сядайте, сядайте. Това са класните. Прегледах ги. Много съм изненадана. Петър и Ралица имате тройки. Този път двойки няма. На какво се радвате тук? На какво се радвате? Калина 5,5. Божана 5. Иво, какво е това? До кога ще повтарям? Къде е подвързията? Къде е подвързията? Любомира, шестица, както винаги. Браво, моето момиче. Стефане, с много преписване, с много подсказване, върза четворката. Без подсказване. Да, да. Мила, отличен. Какво? Спокойно бе, стигни се. До кога ще те чакам? Взимай тетрадка. Ти сте луди. И нали ми шестица? Много странно, за какво бяха тези сълзи в коридора? А? Ето, другарко Василева, можете сама да се убедите. Съвсем еднакви са. Да, виждам. Не знам докъде ще стигнем, щом и отличниците почнаха да вършат такива престъпления. Не знам, не знам. Мисля, че престъпление е силно казано. Но ние сме длъжни да разследваме този случай. Дори ако трябва да потърсим съдействие от милицията. Благодаря, Толева. За това ще поговорим по-късно, свободна сте. Добре. Довиждане, товарко директор. Довиждане. Е, момичета, какво означава това? Мила? Аз не... Не знаеш. Не знаеш, че почеркът е един и същ. Това не е моя почерк. Да виждам. Аз нищо не знам. Нищо не съм направил. Добре, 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 мила. Разбрах, излез. Любомира, Любомира. Каза се, че
Човек никога не е късно да се запознае с директорката на сина си. Приятно е. Толкова да прилича на теб, толкова е... Луд. Не, извинявай, не това е. Не, всъщност ти си права. Когато човек върши дивоти, трябва да си носи последствията. Не, последствия няма да има. Защо? Защото те ти напомнят за нещо, така ли? Да. Кръговрат. Иво, аз искам тогава. Не казвай нищо. Забравял съм всичко. Не, ти... Тогава аз... Искаш да кажеш, че крушата не пада по-далеч от дървото. Не. Какво? Като... Като? Няма генна заложба. Има. Има генна заложба. Вижда ли се нещо? Само пердета. Аз вече си изядох боя. Ти да му мислиш. Бе, той баща ми е казал някой ден. Може и да е днешно. Айде, момчета. Глупо, каква трагедия направихте. Поколение. Естествено, то не било отлично, според големите дори неприлично. Не зная, май това поколение прилича на моето без съмнение. Или на твоето, или на трето, на пето, или десето. Да, ето. Добре, какво правиш тук? Еми, просто минавах от тук. Добре. Толкова ли е странно човек да има работа в този район? Не, разбира се. Своите песни отрицателни, на уж се стараело да изглежда старателно. Защо ли, едва ли има обяснение, и така вървят поколения. В живота има и това, и онова. Ех ти моя, все пак светла така. В живота има и това, и онова. Ех ти моя, все пак светла така.